Здравейте! Този шоколадов десерт е толкова вкусен, пълен с много фибри, с полезни мазнини и протеин и аз не мога да не ви го споделя. Ето това са продуктите, които използвам. Блендирам го буквално за няколко минутки, 3-4 минутки в блендер. Може да използвате и нутрибулет, ако имате. Аз използвам блендер за дресинг и за такива смутита. Приготвя се наистина буквално за 3 минути. Когато го блендирам всичко на гъста кашичка, го сервирам в отделни чашки, оставям го за няколко часа в хладилника да се охлади, след което го гарнирам с пресни плодове. В случая използвам малини и капини, разбира се и филирани бадеми, които предварително съм изпекла на тиган, така буквално изсушила по-скоро на тиган. Надявам се да ви допадне това предложение. Много е нискокалорично, подходящо е за хора с инсулинова резистентност, както и с диабет, а също и за хора, които искат да поддържат теглото си и да го свалят съответно. Пожелавам ви прекрасен ден за сега и до много скоро отново тук на моята страница. Чао!